Това беше Валю с каратската ливада. Японска изкупна техника. Едно друго моторче. А, така, легни му, легни му. Не, оттам бе. Ето се бутах с това дърво. Сори, бе. Ай, стават проблеми, брат. Здравейте, че са повече. Само торчето трябва да се качи. Давам му газ, давам му газ. Ма не се вижда още. Къде го, бе? А, мърна се каскета. Е, у каскета долу. Мърда още. О, кораб, бе. А, така. Скърши го. Нагоре. Аз са там го резни. Газ! Газ, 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 газ! Отка, е го виждам го в кадър. Не, нещо... Пустай го си почине там, на полегна. То си измори животното. Иначе моето моторче е го е там, това моторчето. Оранжево, какво друго? Горска гимнастика с Ямаха. Какво се бръмчи от там, бе, брат? Кой го ръмби, кой го дъх? Е, Гоги. Някаква много сложна схема измислих. Час према се премести.